Ден 6 от нашето голямо американско пътешествие. Планът беше прост. Малко гмуркане, морски обяд и дълъг път на север. Но Флорида имаше други намерения за нас и ни подари нещо напълно неочаквано. Шести ден, Day 6. Ден 6 органът още не е тук. И отиваме на Девилс ден. Да, трябва да си вземем кафе от някъде. Че в Airbnb-то нямаше. 100% има, да, и в бензиностанцията. Къщата, в която спахме, се намираше съвсем близо до магистралата и това ни позволи да тръгнем много рано сутринта. Така успяхме да избегнем трафика и да се насочим към нашата първа спирка, която беше Девилс ден. Това е езеро, скрито в пещера, с кристално чиста вода и подводни разклонения. На място можеш да наемеш пълна екипировка за гмуркане. Има също и къмпинг зона, където можеш да преспиш при добро желание. След пещерата бяхме планирали да се отбием и до едно рибарско градче, Сидър Кей. Там имахме намерение да обядваме, а след това да поемем към Панама Сити, 5 часа път, където щеше да бъде следващият ни престой. Само че денят се разви съвсем различно. Well. We ain't lucky. Дойдохме до Девилс ден. Само че е затворено. За съжаление няма да видим хубавата пещера с хубавото езеро в нея. Because close to hurricane plus clean up. Този ураган, дето идва от там, прецака работата. Ще пробваме да видим Japanese Gardens, Waterfalls и Botanic Paradise след малко. Но не знаем дали ще успеем да го видим. Когато пристигнахме в Девилс ден, на бариерата ни посрещна табела, затворена заради предстоящия ураган. Установихме, че по този начин денят ни пропада, затова в Google потърсихме друга алтернатива. Видяхме, че на около 10 минути има ботаническа градина. Решихме да опитаме там. Градината не беше затворена. Жената на входа ни каза, че не връщат никого, макар че се подготвят за урагана. И два от изкуствените водопади не работят. So, where are we? I'm not sure. At some gardens next to the Devil's Den. It's not that expensive, it's $12 per adult to enter. They give you a map, let me show the map. Right now we are around here. I got the bug in my mouth. Как така? Просто докато говорих ми влезна в устата. Blue butterfly bush. There it is. We love that. You love that? I love that. Okay, here we are on this lake and Japanese garden that we don't know the name of. As usual, we only know the name of Devil's Den. Ah, it's Cedar Lake. Cedar Lakes, Woods and Cedar Gardens. Lakes. Oh my god. Okay, now we know. We're here in Cedar Lakes and it's a beautiful day before the storm. So people are getting ready for the hurricane and we being tourists, we couldn't skip this. We came and we checked on Devil's Den, but it was closed. So the next thing that you can do here is Cedar Lakes, and it's worth it. It's very nice. Yeah, you cannot see anything behind us. Yeah, tourists, right? Я влезни при мен ето. Нищо приятно, защото има тръпце в другия край. Usually you can walk on this bridge obviously, but now it's underwater. You probably can go through it. Yeah, you can swim. I cannot with these pants. You can try. No, I won't. I won't get wet again. I have no other clothes. It's not possible. It is possible, you just go naked.
Пътеките обикалят около изкуствено езеро с патици, лебеди и какви ли не птици. В водата се носят лиани, цветят водни растения. Имаше най-различни дървета, храсти и цветя. Един от водопадите все още работеше. Някои от пътеките бяха леко наводнени, но успяхме да разгледаме и ниската част на градината. Вики? Вики? Но едва ли тази градина е тук от повече от 150 години. That was refreshing. Сред група особени дървета попаднахме и на нещо неочаквано. Гробище за домашни любимци. Малко зловещо, но и някак трогателно. Горните алеи се бият високо над езерото и оттам се разкриват красиви гледки. Стигнахме и до беседката. Тимс Газево. You good? How do you feel? He's ready to attack. No, he's not. This is a tourist. He goes around unnamed, but he always carries his camera. He doesn't go to just the usual places. He searches for places that are unique and interesting so he can take his photos. He doesn't experience the views, but he gets to see them once he goes home and opens all the photos he had taken. This is the usual pose of a tourist. It goes like that. Look at him. It looks as if he's hunting for nice photos. In his natural habitat, he is not endangered at all, or at least he thinks that way. But his vulnerable state is... Oh my god, there are fishes over there! Here, fishes! Let me see, can I change the settings? Oh yeah. Nice. Okay, we can see them now. We're still taking... We can take like 18 minutes of this. Do you think that we can go past this creature? You shall not pass! I think so, yeah. Look at him. Look at him. Isn't it amazing? I think it's amazing.
fake fish. It's not fake. Ah, it's not fake fish. Oh my god, it's not fake fish. Careful. Careful. We watch him behind the bushes so he doesn't get scared. Yeah, he missed that. He missed that sign. How lovely. How lovely. He's not amused. Hello. Ти веде? Hello. Стига му говори. Hi. Му не до главата. О, той отива да пика. Да си спи. Аз мисля, че идва при нас и той. Прекарахме чудесен половин ден там, а очевидно бяхме и единствените посетители. Решихме все пак да не ходим към Сидър Кей. Беше почти сигурно, че всичко и там е затворено заради урагана. Затова избрахме да напуснем Флорида по-рано и да пътуваме спокойно. Понякога, когато плановете се провалят, се случва нещо, дори по-хубаво. Тръгнахме към Девилс Ден и стигнахме до една градина, в която никога не сме планирали да спираме. Obviously this oak tree has been dead for 60 years. And it's 500 years old. Can you imagine? I can imagine that, of course. I cannot imagine. The hurricane is coming and the ravens are acting crazy, flying around and yelling all the time. I think they are scared. Дали бягат?